Международната годишна конференция на Българската асоциация на преподавателите по английски език ще се проведе в Русенския университет от утре до 1 април. Тя е най-престижният форум в областта на обучението по предмета у нас. В Русенския университет конференцията се провежда за първи път. Тя е 21-ва конференция подред, но всяка година конференцията се провежда на различно място в страната, така че Русенския университет има честта тази година за първи път да е домакин на тази конференция на преподавателите по английски език в страната. Тя е международна, с участие на представители от 10 европейски държави, включително представители от САЩ, Аржентина и Казахстан. А защо беше избран точно Русенския университет за изданието през 2012 година? Принципът на избора е доброволен, който университет има желание, той може да бъде домакин. Ние смятаме, че Русенският университет е водещ в региона и това е една чест за нас. Още повече, че смятаме, че в този район следва да се случват повече събития, които да са свързани с квалификацията и обучението на учители по английски език. И тъй като в университета има програми, които са свързани именно с това, това е една от причините да се съгласим да бъдем домакини. Какви събития са предвидени в рамките на конференцията? Конференцията започва с един предварителен предшестващ семинар утре в петък от 13 часа. То е на малко по-различна тема, която е интегрирано обучение на предмет и език, т.е. примерно биология на английски. Като там също имаме пленарни докладчици, които са от Великобритания, Джон Клек и Фил Бол, които са изявени имена в областта на интегрираното преподаване на предмет и език. Самата конференция се открива в събота на 31 март от 9.15 часа в Аула 101 в новата сграда на университета.